Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. Днес е 1 април, ден изключително атрактивен. В него се налага да се говори за политика. Тази година той се пада седмица след парламентарните избори у нас, превърнали се в неизбежния обществен дразнител за обитателите на българската ни държава. След изборните сметки и комбинации, които вече започнаха, се вписват почти като туристическа дестинация в пъстрата черга на националния ни пейзаж. И докато политиците си сменят и заедно с тях дежурната групичка от истеризирали пишман оракули гадаят кой ще ни управлява през следващите месеци, енергийната мафия отново се озъби и то кръвожадно и се хвърли в поредния ценови шок, който още от сега поставя под съмнение дълголетието на бъдещият министерски кабинет. Добър ден и честит празник, казвам на моите гости в студиото. Мирослав Попов, Кирчо Димитров, Борис Ангел. Здравейте, господа! Здравейте. Политолог, бизнесмен, журналист, хора с професионален интерес към случващото се в нашето мило отечество и остър критичен поглед, надявам се, към многобройните щуротии, които наблюдаваме в социално-политическото пространство. Добре дошли в деня на шегата или лъжата, кой както иска, може да го празнува. И нека почнем с кратките ви коментари след последните избори. По няколко думи да отговорите и на нашите зрители, и на мен. Кой спечели битката за властта и дали това е реална или пирова победа? Господин Попов, кратичко. Формално и фактически спечели Бойко Борисов. Той ще прави следващото правителство. Това е резултата от всяки едни избори. Да се види у кого отива властта. Загубиха две групи алтернативни политически формации. Алтернативните на ГЕРБ реформаторски блок и алтернативните на БСП, там, коалицията АБВ. Това е. Господин Ангелов, вие като журналист, вашата призма, защото това е кой спечели и кой загуби, малко широко понятие. Първо ще видим, защото сега, от сега, дето се казва, на някои вече им текат лигите, на други вече бият камбаните на тревогата, но за сега в началото вашия поглед. Ще цитирам думите на Бойко Борисов в Малта. Победата ми е изключително важна за Европа, каза той. Ще излезе, че Европа да... е спечелила. Вие както ви така. Разбира се, ще имаме възможност да говорим и за кухнята на преговорите. За щастие мога да ви разкажа неща, които не знам дали публиката знае. Добре. И така нататък. Мисля, че е много трудна ситуацията, но по-трудно отколкото си я представиха според мен политиците. Но да им честитим празника. Днес те имат празник. Те са от към лъжата, не от към шегата. Добре, господин Димитров. Аз ще започна от там, че Бойко Борисов два пъти подава оставка и то не след вот на недоверие, а лично по негово желание, с надеждата да се върне в парламента така по-силен, по-сигурен. Но какво се получи на тези избори? Това, което той очакваше, не стана. Всъщност аз не съм сигурен дали е спечелил изборите, защото предстоят и много тежки преговори с Националния фронт за спасение на България, въобще за Обединените патриоти. Това, което обаче се случи, че няма дясно представителство и вместо да изведеме мафията от държавата, изведахме десните за парламента. За първ път нямаме дясно от тази не, така наречена традиционна не, бизнес. Не, то нек си взе, става традиция още от 2009 година, ако се върнем назад. Тогава също ли нямаш? Ами синя коалиция, точно преди изборите се разцепи синята коалиция. И нямаше коалиция, тогава депутати. Отново нямаше депутати, уж се научихме урока, създали се този реформаторски блок. Как хората повярваха избирателите, че наистина ще има дясно представителство. И точно преди тези избори отново разцепление на три партии, три десни партии. Ще говорим подробно. Да. Хитра червена усмивка срещу мене. Кажете, господин Попов, нещо искате да добавите? Бих коментирал отстрани нещо. Да. Значи драмата за това, че кавички драмата, сигурно, че реформаторския блок го няма в парламента, е една неистина. Има го, викате. Не, друга е истината. Истината е, че онова, което е било по-смислено от дясната позиция... Се прехвърли в другия лагер. ГЕРБ си го освои, припозна си го. Ще видим, ще кажете какви, защото аз не знам, не се сещам къде какво е присвоила ГЕРБ, но ще ги кажем да пуснем видеото
с края и с тегленето на чертата след изборите, съобщението на ЦИК, ако обичате. Централната избирателна комисия обяви официално резултатите от предсрочните парламентарни избори. Над 3 милиона и 500 хиляди българи са отишли до урните. От тях 9,07% са дали гласа си за Обединените патриоти. Брой на намерените в избирателните кутии бюлетини. 3 682 493. Четвърто, брой на недействителните гласове 169 009. И пето, брой на действителните гласове 3 513 419. Не подкрепям никого. 87 850 гласа, което представлява 2,50% от действителните гласове. Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО. 318 513 действителни гласа, което представлява 9,07% от действителните гласове. ППГЕРБ, 95 мандата. БСП за България, 80 мандата. Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО, 27 мандат. Движение за права и свободи, ДПС, 26 мандат. Воля, 12 мандат. Честито на спечелилите, очакваме стабилност. Обединените патриоти ще получат 2 мандата в Бургаски и Варненски район. В Благоевград, Велико Търново, Видин, Враца, Габрово, Добрич ще получат по 1 мандат. Също 1 мандат ще имат в Пазарджик и Плевен, както и в Пловдив област, а в Пловдивски район ще получат 2 мандата. В Русе, Силистра и Сливен също влизат с по 1 народен представител. Общо 4 души ще вкарат Обединените патриоти от столичните 23, 24 и 25 многомандат. Датен избирателен район. София област, Стара Загора, Хасково, Шумен и Ямбол по 1 човек ще влезе от листата на Обединените патриоти. Вероятно ще е трудно да се създаде правителство в кратък срок, смята част от старозагорци. Но важното е по-голяма част от политиците да осъзнаят, че това би гарантирало спокойствие и стабилност на страната. Секса надявам хубаво. И дано да стане, обаче не могат да се разберат. И това е даже, бих казала, много лошо. Никой не мисли май за България. Други пък са на мнение, че за пореден път победата е на политиците и гражданите отново ще останат излъгани в очакванията си. След изборите обикновено всички са победители. Всяка една от партиите, независимо какъв вот е спечелила, обявява, че е победила в тези парламентарни избори, което от една страна е добре, имат самочувствие, но от друга страна пък това го слушаме почти след всеки избори и малко е така омръзнало на хората, мисля, че. Не малко са и тези хора, за които е важно политиците от всички парламентарно представени сили да седнат на една маса и да определят приоритетите на държавата. Интересни са тези избори. За пръв път спорът за мажоритарните избори, които толкова се надуват от някои шоумени и от други, не знам откъде инспирирани предложения, претърпя пълен крах. Видяхте, съвсем се провалиха индивидуалните кандидати. Видяхте, че и някои доста известни фигури не влязоха в този парламент. Сутринта видях в едно предаване по BTV, там на трите клявки, там сутрешния блок на трите клявки, които се радваха, че ги няма ли Еди кой си, няма ли го Божинов, няма ли Магдалена Ташева, Слави Бинев, подигравки такива, че тези хора им свършила вече дипломатична, аз пък депутатската трапеза. Господин Димитров, наистина ли е толкова болезнено? Вие сте били депутат да не сте в следващата, както се казва, гарнитура? Защото виждаме една нездрава такава, нездрав хумор има в нашите братя журналисти, които не си гледат косурите там, госпожа Баджаклиева, тя начало на атаката срещу депутатите. Кажете, толкова ли е болезнено да не си... Аз мисля, че няма нищо болезнено. Първо, няма професия депутат. Ама като че ли някой се опитва да я натрапи тази професия? Еми, така за някой може би е много болезнено, за други не е толкова болезнено. Вие виждам, че даже вие сте лъчезарен извън парламента. никой не се е родил депутат и едва ли ще остане до животно. Човек като си има професия, като си има работа, не му пука за това, че не е в парламента. Аз мисля, че този, който влезе в Народното събрание и стане народен представител, би трябвало да помисля в посока наистина за хората,
да помисля в посока да се случат реформите, които трябва да се случат. Това, че после няма да бъде в Народното събрание, това не значи, че той не трябва да се занимава с политика и не трябва да прави така, че да се случват тези реформи. Защото виждаме от 2009 година господин Борисов управлява, а нищо съществено не се е случило по отношение на съдебна реформа, борба с корупцията, така някакви преференции за малък среден бизнес. Така че има хора, които наистина са в Народното събрание само за някаква заплата и нищо не показват. Няма как да си народен представител без да вземеш участие от трибуната, без да зададеш въпроси на министрите. Но ако погледнем кои хора са вътре, ние ще видим, че има и такива. Има някои, дето аз тъй като не чета във Фейсбук какви ли не работи, казват, бродят из това пространство. Някои драматично се прощават със своите избиратели, с Богом, нещо като песен. Не, господин Мирослав Попов, искам да го питам, който в момента говори с Позитано 20, може би някакви тайни кодове си разменя. Господин Попов, във вашия пленов вчера на Позитано, там също имаше доста такива драматични изстъпления срещу госпожа Нинова. Защо толкова скочиха някои там от вътрешната опозиция срещу нея, според вас? Какъв е вашия кратък анализ? Господин Сулаков, не ви работи добре информационната мрежа. И гледаме го по телевизията. Нямаше на пленума истерии срещу Корнелия Нинова, напротив, тя получи... Божинов го чух как говори, нямаше, че тя имала някакви връзки с миналото. Всеки има връзки сигурно с миналото. Корнелия Нинова получи пълно, абсолютно мнозинство в подкрепата, тя поиска. Ама тя го хубаво поиска, ама имаше оспорване такива, нали? Не, не е имало оспорване след като... Партията се обединява винаги, те са като индианците. Не е имало оспорване след като 166 човека гласуваха за. Но чухме стари пушки в БСП. Като има стари пушки във всяка Янаки, партия. Янаки, Божинов... Нормално е да всяка партия да има млади пушкала и да има и стари пушки. И най-важното и най-важният съперник, макар и приглушен, господин Станишев, доста така... бих казал завуалирано, отправи някои критики, а неговите така адютанти, като Боян там и други, направо си я нападнаха в пространството. Боян, забравих му втората, Чуков, да. Той е човек, знаете, на Станишев. Той направо си тръгна срещу Корнелия Нинова. Той не е член на Националния съвет. Е, не, ма, те са от вътрешната опозиция. Добре, затова ви казвам. Той не участвал в заседанията. Аз ви говоря за вътрешната опозиция на Станишев, добре, а това значи са неговите не съм, хора. Значи не съм изчел тези вие ми, не изказвания. Че, вие, ако не знаете какво става в БСП, господин Ангел, вие един лек анализ на Позитано, защото тук комунистът Попов не има да признае нищо. Не ви работи добре информационната система. Кажете. Ето след малко ще чуете един съкрушителен анализ на синият активист. Кажете, господин. Това, което става е, че съзнавайки, че каквото и мнозинство да има, ако има въобще, защото и това не е 100% сигурно, варианта с патриотите е 123 гласа, с ДПС е 121 гласа. Двата варианта имат плюсове и минуси, разбира се. Позицията на БСП е доста силна, защото Нинова на два пъти каза, разбра се, че е получила и второ предложение, вече конкретно от Борисов, отказа това предложение. Значи Борисов също е отправил предложение, това е интересно. Това се разбра, че след връщането си от Малта е звъннал на Корнелия Нинова. Тя и вчера потвърди, че не смята, че трябва да се участва в коалиция. Бих казал, че отсъствието на реформаторския блок всъщност е много важно за Борисов, защото то го лишава от и Смокинов лист може да се нарече, и естествен партньор може да се нарече, който имаше в предишния парламент. Там при коалиция с реформаторския блок беше лесно да се обясни примерно едновременна подкрепа от патриотите и от ДПС. Сега това е невъзможно, просто трябва да се избере или едното, или другото. Но интересно по повод въпроса, който зададохте за мажоритарните кандидати, е, че никой от тях не събира повече от 1%, което показва, че чистата форма на мажоритарни избори не е все още актуална в България. Това е едно. Второ, много е важно да кажем, че председателят на миналия парламент не влиза в този парламент, и то председател на два парламента. И ако изборите в България хората ги усещаха като мажоритарни, би било странно 40% от хората през ноември да гласуват за Цецка Цачева, а през март
което е някакви 4 месеца по-късно, тя да не успее да влезе в следващия парламент. Това са мажоритарните, една част от една много дълбока конспирация, която нямаме време днеска да разсъждаваме. Тя е с дългосрочна, така бих казал, прицел, защото там е целта да се създадат две партии, които да бъдат управлявани от Брюксел или от НАТО, и да има една етническа партия, която да бъде така наречения балансьор, за да може България винаги да бъде държана на една каишка и да ни въртат тук номера и да няма балки, патриотични и демократични партии. Какво става в синото пространство, господин Димитров? Много речи. Напоследък журналистите явно има ембарго по червената и по гербаджийската партия. Не дават да говорят. Аз поне се обадих на няколко души и казаха, че имат ембарго. Поне сините говорят като разпрани се, като за последно или като вече като модни дизайнери на провала. Кажете, не, какво става? Не мисля, че се говори като за последно. Това, което се случи на тези последни избори, е, че синьото за пореден път се яви разделено на тези избори. Видяхме, че три партии, които претендират да са десни партии, се явиха самостоятелно на изборите и резултата е ясен. Всяка една от тях взе приблизително 3%. Ако се бяха обединили както трябваше да стане това нещо, тия 300 хиляди, за които говорим... Ма това, кой им го говориха и преди изборите, да, нали? Това то всички да кажа, го знаеха. Че това, за което говорихме, че ако се бяхме обединили, за тези 300 хиляди души, които са така твърдо сини избиратели, ще да има това представителство в парламента. А сега няма такова представителство. Аз това, което искам да повторя, е точно, че нали, това, което говорихме, че трябва да изведеме мафията от държавата, реално изведахме десните от парламента. Това се случи. Ама вината къде? Я кажете, защото все пак рибата от главата. Аз мисля, че едва ли вижте, долу ниските организации. Някак си не можаха да седнат да се разберат точно каква е целта. Нали, че трябва наистина да се върви към дясно обединение. Урока явно пак не можахме да се го научим от предните избори, 2013 година. Знаете, там пак се явихме разделени, пак нищо не се получи. И не знам вече за кой път и въобще дали за напред, че не повярват избирателите, които така се водят за десни избиратели, че може да се случи нещо. Явно нещо не можем да случим на ръководство, или аз не знам точно какво се случва, но мисля, че някак си разума не наделява в така ръководствата на отделните партии, които не могат да намерят така разум да се случат тези неща. Дайте зрителските телефони, пускам първия. Добър ден, ало! Как сте, патриоти? Айде, идиот от Казанлък, го изключваме, защото той е, както знаете, идиот. Така, пуснете, ако обичате, номерата, така и отдолу пишете не за идиот, нали, за да има някакво така предупреждение медицинско. Тук да кажа аз нещо, защото тук минахме през левия, синия сектор. Патриотите също бяха един пример, който сините беше пред очите им и видяха как обединението им помогна, защото ако патриотите бяха разединени, съдбата им също можеше да бъде доста. Вие виждате, че известни фигури от бившите патриоти, така да ги наречем, Слави Бинев, Байрактаров, Камен Петков, тия изобщо изчезнаха. Те се опитаха да преминат във фронта на ДПС. Гледам го, Байрактаров много странно говори за почетния председател, като че ли мой брат за Доган. До вчера беше първа жичка като цел на господин Байрактаров. Сега се оказа, че Ахмед Доган е първата цел на господин Байрактаров. Вероятно оферти ще потекат и в бъдеще на там. Добър ден! Заповядайте, ало! Ало, добър ден! Заповядайте, госпожо, казвайте! София се обаждаме. Да. Добър ден и на вашите събеседници. Сега искам да кажа първото, две неща само ще кажа. Първото нещо е, че трябва да се промени закона в Народното събрание, когато се гласуват точно да се знаят процентите и тези, които не се гласуват като проценти, да не се прибавят към тези, които са гласували, защото се натрупват повече проценти на гласувалите. Значи, да се има предвид гласували проценти и отделно... Какво ще ги правиме тия проценти, на които не са гласували? Какво ще ги правиме тия? Ами, ще се провеждат нови избори. Вие само за избори, Да, втори път. И второто нещо, което искам да кажа, чувате ли ме? Да.
Господин Чолаков, второто нещо, че докато в парламента е Бойко Борисов с ГЕРБ, фактически Бойко Борисов с ГЕРБ и БСП с Нинова, изобщо българският народ изобщо няма да може да диша. И кой, на кого трябва да разчитаме? Къде да намериме други партии? Откъде да ги вземем? Доган. Ахмед Доган може ли да остане според вас? Добре, следващия зрител. Народа си говори каквото си иска. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Понеже деня на заседателя... Чувате ли, че нещо? Да, чуваме ви, казвайте. Понеже ден на сегата, искам да ви кажа моите наблюдения върху нашия мил народ. Той е много майтопчийски народ, така или иначе. Присмиваме се на Байганю, но сухото си вглеждаме Байганевчета, после си ги слагаме на главата, да ни управляват, т.е. да ползват властта и ние да изнемогваме и да плуваме в нещата. Така че този ден наистина може да се каже, че е един много български празник. Но аз искам да ви обърна внимание и да ви помоля, може би вие ще удовлетворите молбата ми да престане вече българския ефир, защото отдавна в чуждите ефири не се говори за ляво-дясно, кой бил такъв, кой онакъв, и да карат народите да гледат на политическите борби като на гладиаторски или като на футболни. Значи, политическите борби не са нещо, което народа трябва да взима страна и да вика за нашите или за вашите, а това са борби между хора, които трябва да се надпреварват. Кой по-добро ще направи на този народ? Френски, белгийски, български, особено български. Значи ние продължаваме да облъчваме този народ, който без друго вече много е кретинизиран, да го облъчваме с леви, десни, сини, много тъмно сини и така нататък. Просто ще ви кажа накратко един разговор в мои познати в Англия, българи, имаха гости англичани, които споделиха, че миналата година са гласували за лейбористи, но тази година един човек каза ми, той не изпълни нищо от това, което аз исках. И ще гласува за другия. Така че там няма такова сляпо дръжте нашите основно отношение и лоялно. Госпожо, между другото, първо да ви кажа, че тук в това студио специално винаги сме били против делението на леви, десни, русофили, знаете го това. Да. И от друга гледна точка, този път майче на изборите, а и не само този път, а и на президентските, аз видях, че има доста голямо приливане на гласове и на мнение за различни партии и сили. Този път нямаше такова, бих казал, масирано струпване на гласове. Този път имаше разлики. Видяхте, отначало имаше възход на президентските там към една партия, след това изведнъж се срути към обратния тренд, тръгна и така нататък. Има раздвижване, не е съвсем както вие си мислите. Да, така е. Абсолютно сте прав. Наистина е така, но много бавничко става. Бавничко, ама вижте какво, като театър. Ние сме тук един театър. Той политиката е театър. Не трябва да се очудвате. Виждате, че живота на народа е между реалити, постановките по телевизия, концерти и така нататък. Политиците да не изостават назад и те са артисти, за съжаление. Комедията обаче става трагедия. Е, за съжаление. Добре, господа, кажете, имате да кажете, господин артист, бивш. Не, може би има някой по-тъй. Да, имаме да пуснем. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Слушаме ви, госпожо. Искам да запитам, вие що не сте в парламент и Дражев от тая партия? И защо трябва всички да сме в парламента? Нали, тук трябва да говори някой. Защото вие сте най-свестните хора от тая партия. Е, моля ви се. Вие изпратихте пияниците. Касабов го свалиха от Народното събрание, от трибуната пиян. Той не можеше да говори. И пак се е втъркал там. Не е така. Не дейте да внушавате такива глупости. Не е било пиянство това. Всеки човек може да има здравословен проблем. Не дейте да товарите с лъжи ефира. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Заповядайте, слушаме ви. Значи искам да кажа, че много малко хора в България имат скат, имат и алфа. 3/4 от хората нямат скат, нямат алфа. Е, какво да направим сега?
Ами трябва да си увеличите абонатите. Не само така, сега като дойме на власт и задължиме всички да имат скат. Ето, вече желанието за авторитарна държава напира и от зрителите. Кажете сега, интересно ми е да чуя вашето мнение за артистите и депутати. Да, искам да кажа няколко думи по отношение така коментара на госпожата, която говореше за това наистина обединение вече в нацията. На сини леви, ЦСКА и Левски, вие виждате, че и на спортното поле сме същите. Да, тя говори за това обединение около ценности, обединение около тези приоритетите, които са на държавата, но аз като наблюдавам така тези избори, стигнах до извода, че някак си се оформя вече двуполюсния модел, двупартийния модел, ляво и дясно. И един нов балансьор, знаеме, преди беше ДПС балансьора, сега вече са Обединените патриоти балансьора. Тя е права, че наистина трябва да се обединиме, така като гледах предизборните обещания на левите и на десните или на ГЕРБ и на БСП, имаше едно така интересно надаване като на пазар, нали, кой каква заплата ще даде, какви социални придобивки. Но най-тежкото е сега, защото трябва да се изпълнява сега, това между нещо. Другото, за съжаление, той Ангелов ще каже няколко думи за как се комбинират и какви разговори се водят, но това ще бъде първата задача. Парите на пенсионери, доходи, да видим как ще се справят. Не само така. Аз мисля, че първата задача, която е и от предходното правителство, нищо не се направи, е промяна в или реформа в съдебната система. Абе, тази ще стане по-бавно, господин Димитров. Вие виждате, че ще кажем след малко, вие докато затишието между властието, вижте как се надигнаха и цени мафията, дори мафията по окрази вече, Копривщица искат да се търсят, искат морски пак територии. Съдебната власт е много зле тя. Трябва да видим как ще се... Аз съм съгласен за вдигане, нали, на пенсионерите, пенсиите. Но вие, защото сте бизнесмен, но това... не ви се иска не, не, много. Не. Иска ми се и то няма как да не се случи. Но това може да стане до година след приемането на новия бюджет. И това ще бъде оправданието сега на това правителство. От 1 юли не може да стане. Кажете, господин Ангел, какво според вас се очертава в преговорите? Това, което разбрах от вчерашните така първи разговори, категорично нежелание на ГЕРБ да бъдат вдигнати пенсиите. Ето, въпреки, това, аз съм сигурен, че е така. Да. Въпреки, че те също го обещаха в предизборната си платформа. Освен това, аз не знам точно как, при положение, че през октомври се обеща 10% увеличение на учителите и се плаща чак сега, което е половин година по-късно, според обещанията на ГЕРБ трябва да има 20% ново увеличение тази година, за да се стигне до 100% за 4-те години. Ако се вдигнат заплатите на учителите обаче, което не знам дали ще стане, това ще означава всички останали гилдии да искат увеличение на заплатите. Едновременно с това те обясняват, че, нали, патриотите, ако наложат това, ще има огромни проблеми за бюджета. Едновременно с това не се притесняват от факта, че административно се налага, и вие ще кажете, разбира се, по този въпрос, вдигане на минималната заплата. Всяка година се вдига с 10%. И политиците казват, ние ги даваме, истината обаче каква е? Истината е, че ги дава бизнеса. И особено за производителите, това е абсолютно убийство, защото ние печелим поръчки. Например, огромна част от нашата останала индустрия е в областта на шиенето. И шлемето, както се казва. Точно шиеме така. За чужди компании. Понеже имам такива познати, които имат стотици работници, при тях се играе с едни центове, стотинки, за да се вземат поръчките от Турция, от Китай, от Индонезия и така нататък. Става много трудно за производителите да издържат на тоя натиск. Едновременно с това данък уикенд, на който се държи, нескопосан правилник приеха за него, който не е особено така съзвучен с закона. Въобще под формата на взаимен натиск се налагат неща, които никак не са добри. Според мен... Още по-лошо би било, ако Борисов пристъпи клетвата си от 2009, която по телевизията подписа, че никога няма да прави коалиция с ДПС, защото това пък по същество би означавало официализиране на един модел, който и без друго подозираме, че си действа от 2009 година. И особено в така приходните агенции,
Тази седмица излязоха данни, например, от бензиностанциите, само 25% са свързани с НАП. Това са стария и вече нов депутат от патриотите Емил Димитров. Да. Каза, че това са 1 милиард, които държавата много лесно може да събере, но защо ли не иска сега да събере? Сега е много важно, тук ако вие засегнахте много важен въпрос, да се намери най-точната водоразделна пътека между бизнеса и между бедните пенсионери. Защото и от двете страни така накаречените искания са съвсем законосъобразни. Майте ги парите за пенсии. Да. Защо не се свързват всички бензиностанции и СНАП? Защо? Ето, а я попитайте господин Попов, защо не иска госпожа Нинова да участва в нашия коалиция? Защото трябва да се изпълняват обещания. Техните бяха още по-амбициозни. Нали, господин Попов? И вие имате не само пенсиите. Имате много, а сега искате да си греете ръцете на огъня, който ще се разгори между патриотите, а вие да се кефите. 80 места са ви достатъчни да си там живуркате в парламента и да се радвате на трудностите на правителството. Защо не участвате и вие в тази коалиция? Какво лошо има да участвате? Сигурно нещата не са били предложени по начина, по който аз си ги представям. Не, по принцип, не, по вие принцип... дайте вашето мнение. Да, моето мнение е следното, трябва че да България е необходима. Да се забрави личното его на ръководителите и да се участва в едно спасително операция. Не вкарвайте нещата в този коловоз. Не бе, нали народа чака да му се дигнат приходите? Не вкарвайте нещата в този коловоз, той не е верния. Кое не е верния? Трябва да се разгледа какво всъщност предлагат партиите, да ги съпоставят една с друга. На тази основа може да се прави или да не се прави споразумение. Добре, основното, което може да ги обедини, са доходите. Ето тук всички обещаваха, късаха ризи, плачеха пред избирателите и всичките са на една и съща вълна. Дайте да дигнем на пенсионерите и доходите на средния и малкия бизнес да го освободим от излишните формалности. Това... Нека да говоря една минута, без да прекъсвате. Благодаря. Проблема на България е, че националният капитал плаща много ниски заплати, много ниски, каквото и да се договаря. Вие нали предлагате фондове? Чакай, слушай. Да, да слушам. Много ниски заплати. Не е нормално един българин, който излезе от страната, мине 2-3 граници и със същата си компетентност, със същата си квалификация да почва да получава 60, 80, 100, 220%. Това означава, че проблема е в страната тук. Проблема е в начина на организация на предприемачеството. Ние изляхме стотици милиони, за да се повиши конкурентоспособността на българския бизнес, който ръст май не го виждаме. Значи, България ще продължи да се опразва от хора, докато не се нормализират доходите на българина. Да, да, но държавата ще спрели рекета върху бизнеса, защото има рекет върху бизнеса. А ето бизнесмена да ви отговори. Нали? Аз бих задал въпрос... И то от държавни институции, нали? Какво трябва да направи бизнеса, за да се дигнат доходите на хората? Значи, няма как, ако нещо не го спечелиш, не го продадеш... За да формираш заплатата, няма как да стане, нали? Да, няма как. Значи, административно не могат да се дигнат работните заплати на хората. Да. Става дума, административно може да се дигне само минималната. Това трябва да е съзнателна политика на самия бизнес. Той трябва да е наясно, че всеки следващ ден трябва да търся начин да плащам на моите работници повече. Да, обаче сега, когато държавата не си изпълнява договора с бизнеса и той не получава нищо срещу данъците, които плаща, а получава рекет, получава преследване, получава все нови и нови регулации, вместо обещанията на всички те да отпадат. Дайте рекетьорите да ги вкараме в затвора. Еми, те са известни рекетьорите, активно се пишат. Да, ама ето, вижте, ние ще кажем няколко думи за тия комисии тук. Комисията за защита на конкуренция, ето сега излезе оня ден и за тия... Картел няма. Картел нямало, па уш от всички партии, т.е. така наречените... Забранява се разговарянето между олигарсите си имат агентура в тия комисии. Как ще стане тази работа? Кажете ми как ще стане тази работа. Ами... Значи трябва да се деолигархизираме. Ема как на практика, не, нали? Червената партия предлага повече държава. ГЕРБ предлага по-малко, нали така, поне така. Да, го... не осъществява повече. Но в същото време осъществява страхотен натиск и поддържа тя също олигархията. Да видим какво предлагат патриотите. Дайте видеото, където. Валери Симеонов подкани двете партии да бъдат така добри и да си подадат ръка в името на България. Коалиция на ГЕРБ, БСП и Обединените патриоти. Така страната ни ще разполага със стабилно народно събрание, чрез съставянето на широко правителство, което да бъде подкрепено с огромно мнозинство от над 200 души в парламента. Това заяви лидерът на НФСБ Валери Симеонов в предаването Здравей България. Това е най-доброто за България. Продължавам да го повтарям. Това е моя стара идея.
2013 година, когато Националния фронт за спасение на България не можа да влезе в Народното събрание заради някакви част от процента или заради манипулации. Направихме митинг срещу секциите в Турция в центъра на София, не знам дали се спомните, и там поискахме БСП и ГЕРБ да направят коалиция още тогава. Защо не този вариант? Беше по-обсъждан и по-приемлив. Обединени патриоти, Воля. Защото лично аз нямам никакво доверие в този така наречен трети играч, който е неясен. От сега има претенции за министър-председателски пост, за министерски постове. Не мисля, че така трябва да се влиза в политиката. Вие как си представите, че вашите партньори от БСП и ГЕРБ ще предприемат нещо толкова самоубийствено? И не се ли опитвате да изпреварите едно европейско не за патриотите с едно патриотично да за широка коалиция? До сега видяхте, че не сме устремени към властта на всяка цена. Видяхте го това нещо 2 години. И няма голяма драма, ако примерно тази коалиция се организира или стане без нас. Няма драма в това. Ние не се изживяваме като някакви основни ключови играчи. Що го предлагате без вас? Защото правя предложение, защото за България това е най-добро. БСП и ГЕРБ. Какъв патриот съм, ако не мисля за България на първо място? Валери Симеонов подчерта ролята на Обединените патриоти за предотвратяване влизането на ДОСТ в парламента и ограничаване на места на турската страна във вътрешните работи на България. Геополитическата ситуация въобще не е добра. Тук сме, вече сме в, като съседи, не на една развита икономика, не на една светска държава, а на една мюсулманизираща се държава. Държава, която освен силна икономика, залита към диктатура. Държава, в която има страхотни посегателства върху свободите на хората. Върху демокрацията, върху всичко. Доскоро, по времето на ДПС, Турция се намесваше в вътрешните работи на България чрез СМИЦ, чрез тяхното вътрешно разузнаване и през ДПС и лидера на ДПС и съответните лидери. Сега нещата са ескалирали. Турската държава директно се намесва чрез министър-председател, чрез своите министри във вътрешните работи на България и създава политически продукт, който директно го набутва в политиката на България. Това е Лидерът на НФСБ подчерта, че патриотите са готови да заемат своето отговорно място в една такава коалиция или програмен кабинет. Симеонов допълни още, че това е напълно възможно, стига да бъде преодоляно егото на отделните лидери. Егото. Трети играч, това е вероятно господин Марешки, тук е споменат. Не би ли не прилича, тъй като днес е ден на шегата, имаше едни френски филми, където Жан Маре непрекъснато и Ален Делон ги гонеше един с една такава физиономия от андерграунда, криминалния на Франция, точно като избягал каторжник, да ме прощава господин Марешки, но вида му е такъв лошо, така въздействащ на моите естетически така разбирания, но де да знам, може и той да бъде министър-председател. Как смятате, уважаеми господин Димитров, може ли бизнесмен като Марешки да му има човек доверие? Желанието е едно, но какво ще се случи е друго. Но ето тук замесихме и комисията там и картела. Вижте, изведнъж се оказа, че Марешки ако направим един разрез бил на прав, че няма картел или не бил прав и около него се върти цялата история. Ако направим един разрез на партията на господин Марешки, ние ще видим, че за господин Марешки гласуваха възрастните хора, които така са доволни от намалението цените на лекарствата, а и най-младите, които пък са доволни от намалението цените на горивата. Но като идеи, като възможности, аз не мисля, че господин Марешки може нещо да постигне в парламента. Да, господин Ангел, вревнаха всички, когато разбраха, че се готви коалиция между ГЕРБ и между патриотите. От Брюкселта до всичките медии и почнаха да се произвеждат на конвейер фалшиви новини. Пазарът се патриотите, искат 8-7 министерства. Изобщо, защо такава злост се посрещна евентуална коалиция? Дори започна да се внушава, че старата мантра, че западен Брюксел не искал патриоти. Много ми е странно. Защо така се получава? ДПС има много силна роля всъщност в Европейския парламент, защото там нещата се смениха и коалицията управляваща Европа вече е не между ЕНП и социалистите, а между ЕНП и либералите. А либералите постигнаха много лоши резултати на последните евроизбори и ДПС е едва ли не най-голямата либерална партия, в смисъл с най-много евродепутати. Което означава, че, например, избора на български еврокомисар би могъл да бъде затруднен от групата на либералите в Европарламента,
А господин Борисов не се радва на голяма международна подкрепа, както стана ясно от редица. Напротив, събития. Ето казаха, че всички го викали, добре си се завърнал малко, там, плачехме за тебе. Чакайте малко. Да. Европейския съюз, за огромно съжаление, особено след идването на Тръмп, има все по-малко влияние в международните дела. От резултатите от изборите не са доволни със сигурност щатите, Русия, да не говорим за Турция. Тоест, тук играта наистина е тънка, но според мен не е толкова решаваща фигурата на премиера, колкото на отделните министри. И понякога се учудвам как хората се втренчват в някого и говорят и мислят само за него. Например, в финансовата сфера. Нали, защо задължително Владислав Горанов трябва да бъде министър на финансите? Там има и други експерти, дори в самия ГЕРБ. Разбира се, нямам предвид Менда Стоянова, това би било комично, ако го твърдя, но разбира се, има и Стоян Мавродиев и много други хора, които са опции. Но в България всичко се свежда до егото. А никой не мисли, примерно, за интереса на 1 600 000 българи, които получават пенсии до 300 господин лева. Господин Попов, между другото, има ни съмнение, че Социалистическата партия също бяга от коалиция поради липса на хора. Както каза Ангелов, липса на хора, които не са изтъркани. Имате се тия старите там влъхви, които вече самата партия се опитва да отхвърли. Имате ли екипи там в тази партия, които могат да управляват? Или всичко това е така за заблуда на противника? Това, което аз познавам като хора, е доста голям контингент. Кажете един-двама. Не става въпрос, не по профили. Аз няма да бъда министър-председател. Да, не, говориме. Добре, аз ще ви попитам икономист, примерно, един икономист. Освен този Ананиев, който не знам дали се води за червен, дето е сега. Но беше заместник в кабинета на ГЕРБ. Но той е вечен. Той е, би казал, професионалист, който не мога да бъде. Мисля, че той е най-добрият бюджетар. Да, голям професионалист и забравих. Аз си спомням, имате онзи там, дето... Мисля, че в Министерството на финансите има една много устойчива общност, която се самовъзпроизвежда. Да, и там не би трябвало да се говори за цветове. Да кажем, да, но във външните работи вие нямате, ако трябва да излъчите външен министър. Имаме достатъчно. Сложите Вигенин, ще ви изгона от студиото. Ако предложите Вигенин, вие хора, тук нямате. Достатъчно хора. Военен министър Ангел Найденов, пълен провал на времето. Всекакви, дори го изгонихте и от партията там, от ръководните. И това не е верно. Добре, както и да е. Значи, опровергавате подозрението, че нямате хора за управление. Съвсем друг е проблема на БСП. Кажете, и той в някакъв степен... Аз пак казвам, че хитрата лисица Станишев е проблема. В някакъв степен и ваш проблем. Да. Проблема е следния, че БСП през последните 10-15 години особено беше под, така се каже, много дебел стъклен похлупак. И че десетки хора, които имат възможност, имат леви убеждения, нямаха никаква възможност да се появят някъде, да заявят позиции и да обърнат внимание на обществото върху себе си. Това, че аз самия съм тук, във вашето студио, ние сме от различни партии, по много въпроси не мислим еднакво. Но имаме общи теми, които сме имаме, на едно мнение. Имаме, да. Така, имаме и симпатии по някои въпроси. Да. То е не случайно. В момента, в който обстановката страна се нормализира, и на лявата опция почна да се гледа нормално, спокойно, както във всяка друга западноевропейска държава, но БСП ще излезат естествено. Между другото, сега се сети, като каза господин Попов, че освен по доходите, общи позиции и на тия трите партии, които предлага господин Симеонов да се обединят, и външната политика, особено в предизборните там дебати, намесата на Турция в нашите вътрешни работи беше тема и, и не само за тези три партии, но и за Синия блок. Аз най-неочаквано чух такива остри предложения от Реформаторския блок за затваряне на секциите, за прекратяване на изборите в Турция. Нали така беше? Да, така. Но и очудващо, като си има предвид, че за този наш провал в отношенията с Турция предимно има вина първите сини правителства на чело с другаря Костов, който пусна и голямата турска мафия тук, като иде от казината. Раздадохме им имотите, първите там комбини, банки, милиардерите тук, които имат даже оня ден на нашата поща, която
милостиво си отпуснали. Нашата почта е на руски паметник, беше така целият партер, отгоре една турска банка. Ние значи сме дали терена, турската банка си е построила огромна сграда, а почтата по милост се оставила. И лека по лека свиват почтата и оне ден едва влязох. В едно кюже е почтата. Банкерите, турските са насякъде. Това са хората, които купуват имотите тук, строят небостъргачи. Тоест от другаря Костовта до наши дни всичките тия партии са виновни и са за затвора. Ами, аз мисля, че по времето на Тройната коалиция бяха разкрити 100 и няколко секции долу в турската държава. 145. Но сета точно, но знам, че бяха над 100 и точно тогава се спомня какъв... Посланник, разузнавач от военното ни разузнаване отива и работи за Турция. Какво искате вие? Какво искате повече? Ако върнем темата там за това дали могат да се коалират или съберат ГЕРБ с БСП, аз мисля, че разминаването именно по отношение на програмите им. И крайно време е наистина да се изработи една добра програма, която да бъде за един период на 4 години. Ма те излизат с номера, нямало нужда от национално спасение. Тоест, нали знаете, правителство на национално спасение. Но и проблема е, че било... много популистски обещания се приеха по време на тази кампания, за да могат да се мобилизират електоратите и сега в един момент е трудно и да се изпълняват. Аз не виждам как може да стане една заплата 1500 лева, ако не се обърне внимание на икономиката. Абе да почнат, бе, никой не ги кара да ги направят на 1000 и песен, да почнат, да се казва, да видят ме желание сред народа. Ами, желанието минава през сивата економика, борба добър с сивата ден, економика, добър борба ден, с корупцията. Имаме ли желаещ от ефира? Добър ден. Искам да кажа. Да, кажете, господине. Една стотна от това, което е построил за България Тодор Живков и което е направено за тези години, да направим, да достигнем економическия ръст на тогавашна държава, би било огромен до успех за всяко правителство. Фактът, че 28 години след падането му от власт, никой не го е забравил. Ама вижте са какво. Не ни ги пробутвайте на нас тия лафове, защото ние си го помняме и Тодор Живков и големия му ръст. Знаеме как се редехме на опашки за краставици и домати. Вие знаете ли, че нямаше домати тогава, господине? А вие знаете ли, че аз сега в момента диктувам една по една думата на другаря Бойко Борисов. Точно дума по дума почитам това, което той казал. А вие, значи, обиждате Бойко Борисов какво е бил казал той. Искам да продължа да казвам какво е казал Бойко Борисов на Тодор Живков. Какво е казал? Еми, 28 години били... Абе, господине, знаем какво е казал, че е построил това, което не мога да боядисаме, нали така? Но го разрушихме, тъй като е ненужно. На толкова фабрики се оказаха, че няма кой да ги стопанисва. За какво са ни тия фабрики сега? А вие откъде ще вземете тези пари, не ми ясно за пенсиите, като има ни такива. Еми, такива като вас, дето си признават, че са крали при Тодор Живков, ще ги извикаме при прокурора и каквото имате излишно, ще им го вземеме. Ето това става въпрос. Пари да се връщат. Нали вие си признахте, че имате 5 апартамента и че сте продавали тайно уиски в Иран. Такъв като вас ви прибираме и ви взимаме апартамента и почваме един по един ви взимаме. Вие нали се опитвахте мен да ме арестувате, сега пък аз ще долу да ви арестувам вас. Ах, припадам от страх. Айде. Добре, добър ден. Ало. Ало. Да. Да. Ало. Да, да. Господин Салаков? Да. Обажда се Явор Кашукеев от Кюстендил. А, радвам се. Кажете, господин Кашукеев. Ами, тук съм страшно загрижен за нашата България. Така ли? Какво става в Кюстендил, бе? Черешите ли цъфнаха предварително? Кажете. Тук сме цъфнали и вързали, това е ясно. Но съм загрижен за целостта на България, когато коалициите, айдуци от коалиции, айдуците почват да си правят коалиция. Ами, то не е от сега, то не е от вчера. Ало! Ало? Да, слушам ви, кажете още нещо. Имате ли да казвате? Еми, здраве, радвам се на вашето предаване. Добре, значи пазете се от айдуците. Това е положението. Виждате ли, но айдуците ни дават и акъл. Пак казах тук, Копривщица е един много флагрантен пример, как изведнъж, като усетиха малко един такъв нюанс на издърпване на държавата от властта, изскочиха. Банско беше абсолютно доказателство за провала на така наречената национална политика по екологията.
И как, вижте как хитричко в Копривщица се опитват да откраднат. Абе, вика съседния бир, то ще го запазиме за историята, поне ще го направим Лас-Вегас. Кажете, господин да, Ангелов. Искам да кажа, че още нещо, по което партиите могат да работят и трябва да работят заедно, понеже говорихме и за външната подкрепа, с еврофондовете. Ние имаме само 7% усвояване на еврофондовете и това е истинската подкрепа от Европа. Декларирането, че някой е много близък и прегръдките с него не са покажи ми парите, се казва на английски и е много правилна пословица. В страната няма никакви инвестиции. Миналата година имахме 59,7% спад на чуждите инвестиции. Това са неща, за които трябва да се работи, защото проблема с пенсиите, с заплатите и така нататък е свързан пряко с тия неща. Трябва да се работи, понеже говорихме как държавата пречи на бизнеса. Не може, не е редно и в никоя страна не е така 70% от поръчките да ги взимат 30-40 фирми, както сочи статистиката у нас. За какъв бизнес говорим? И то си е социализъм това, щом държавата е основния капиталист. Не, тя е и основния работодател, между другото. Добре, господин Попов, Червената партия предложи такива, бих казал, о регулиране на този, бих казал, грабеж на тези фирми, които само такова, даже чрез предложиха някакви фондове, които да подпомагат бизнеса, някакви доста амбициозни, 500 милиона. Откъде ще ги вземете тия пари? Много ми така прозвуча лесно някакви пари. Лесно от санирането, примерно. От да се санирането. Вземе. Ами, четох скоро, че санирането всъщност се прави с 10 годишен хоризонт. Това е абсурдно. Говорител на БСП, господин Ангел. Не, по повод на саниране. Ще го поканим. Ами, трябва да вземете способни хора. Вашата ръжа лек провал би казвам. 1 април е, увеждавам чувство и за това винаги съм журналисти, които са, бих казал, вече в сенилна възраст и доста опасни за такова. Ти му даваш задача да говориш, но той говориш друго. Да, но госпожа Нинова не харесва демокрацията. Тя се заобиколи с млади лъвчета, но младите лъвчета... Призова на дуел. Младите лъвчета почнаха да говорят глупости. Госпожа Нинова има проблем с младите лъвчета. Там има 2-3 лъвчета, които говорят джаста праста. Ще ги поканиме тук и направо няма да така не, да говорим. Тя партията ще им дърпа ушите, така че ще ги дисциплинира. Да, тя си го призна. Тя направи една фатална грешка. Хубаво изказване. Демокрацията ни отне. Но трябваше да каже, демокрацията на Борисов ни отне. Тя изпусна Борисов. Колко ли беше трудно да загрее, че демокрацията тя е по-широко? Тя и на Филип Димитров не ни даваше много, да, и на Костя също. Добре, синята демокрация, червената, патриотичната. Така по съм съгласен. Господина Димитров четох една много интересна статия от нашия приятел Кевор Кеворкян, който много така припомни ликвидаторската роля както на Иван Костов, така и на Бойко Борисов. Бойко Борисов според него ги е примамил всичките тия сини лидери. Дал им е хубави министерства, за да се провалят. Тоест и трудни, и хубави. Верно ли е това според вас? Аз не мисля, че бяха толкова хубави министерства. Е, хубави наистина... като... Да, като част от баницата. Не, аз мисля, икономиката, че... Икономиката, здравеопазването, пари там има. Това ми е мисълта. И те се полакомиха за парите, ми е мисълта. Лукарски, Москов и какво беше още, и госпожа Кунева направиха безобразия в тия министерства. Да си кажем откровенно. Нарочно ли ги напута Бойко? Това ми е мисълта. Това ли е хитрината на Бойко и дали ще е приложи на патриотите? Защото това е много важно сега. Нали знаете, сирените там ни дето сила и хариб. Ако ми позволите само да кажа нещо. Ами, вижте, наистина бяха тежки министерства. Министерства, които наистина трябва да почнат някакви реформи. А почнат ли някакви реформи, те винаги са непопулярни. Добре, но аз искам да попитам пък какво свършиха другите министри на господин Борисов. Нищо не правеше. Той тя ги бранеше. Да, защото ние дори не мога да се спомним и имената им. Лилето, или... не го ли помните Лилето? Ето пак ще е министър. Ами да, помниме само с... Другаря Борисов каза, че комунягите, докато неговите комуняги ги забрави, така ли беше Попов? Той каза, че комунягите от БСП са му пречили през селото време, докато неговите на Борисов комунягите, внучките там, дето си ги прибра, били безупречни. Това разделение на комунягите не издаде ли тайната, че всъщност България от 28 години се определява от комуняги? Само, че едните са БКП, другите БСП, в различни нюанси, па дори в СДС имаше, а пък както казахте вие, сега от СДС пак отидоха в ГЕРБ. Кажете сега,
за комунягите на другаря Борисов, които ще влезат в новото правителство. Хайде първо да кажа две изречения за реформаторите. Ама защо за другите? За... Да говорите не, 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 за комунягите. За да мога да стигне до въпроса за комунягите. Добре, интересно да го чуя. Господин Солаков, в, тя Европа малко се объркала по тая тема. Европа си наложи едно разбиране за реформите в кавички, за реформирането, което е дълбоко несвързано с обществените реалности и социално-икономическите реалности. Една голяма част от това, което ни се натрапва като реформи, са антиреформи по своята същност, по духа си. Антиреформа, разбира се, и това с пръстовия отпечатъци в здравеопазването. Антиреформи има в образователната си сфера. Сфера по сфера мога да ги посоча. Антиреформи. Значи нещо променяш, в резултат на което нещата стават по-зле. И българското общество на тези избори трябваше да тегли чертата и да каже не на антиреформите. За съжаление, това май не се получи. Приближихме се до едно виждане по-трезо, но сме още далеч от същността му. Драмата е коя е на реформаторите? Значи реформаторския блок си въобрази, може би, повярва си, че той като малък дребен индиец, който води след себе си на, така, на връщчица, големия слон, не казвам кой е слона, и като му даде команда, слона кляка, изпълнява всякакви там задачи. Това беше мисълта. А дори се тюхка, вика, ех, провалихте ме, накрая. Е... Обаче аз си мисля, че БСП много се повярва и да, то са видели на изборите. Айде да се изслушаме един път. Това е разбирането за, на реформаторския блок за ГЕРБ. Това е едно дълбоко, да, презрително... Да, те го подцениха слона, да. Дълбоко презрително отношение към, към ГЕРБ. Дали ГЕРБ има... ГЕРБ е мой противник. Но той ги измами последно и накрая той излезе целия в бяло. Приемаме, че така се е случило. А те се закриха. Но кой е големия проблем? Да. Проблемът е, че на българското общество, понеже реформаторите доминират тотално в медийната среда или поне е много основателно. Не съм сигурен. Всичко... Аз съм убеден. Всичко, което се говореше от името на реформаторския блок, медиите го възприемаха как чиста монета. Ма 100%-вата истина. Даже медийните бухалки бяха насочени с реформаторния блок. Не смесвайте медийната похотливост на реформатор, защото те като видяха микрофон, никой захапва. За пореден път, съжалявам, че ще го кажа, отново БСП са в една дълбока заблуда. Никого не съм прекъсвал в това. Добре, да говорите. Да дадем, например, за успешен министър. Не съм съгласен. Чакайте, нека довърши с две думи. Довърши. Провалена конституционно съдебна реформа, неразбрана съдебна реформа, провалена образователна реформа, провалена здравна реформа. Това бяха темите на тези избори. Край, обаче, аз пък имам впечатлението, че БСП... Защото нямаше подкрепа от страна на ГЕРБ да се случат нещата. Точно там дойдоха проблемите. Разбирате ли? Да, започваше се някаква реформа, независимо, че няма да е най-успешната реформа, но нямаше реалната подкрепа от ГЕРБ, за да се случи тази реформа. Вие вярвате, че реформаторите са били искрени в желанието си да реформират. И умни. Да. Поне тръгнете да правят нещо. Сложете точка на този дребен спор. Истина е, че срещу министрите реформатори в предишния кабинет имаше най-много изстрели и това въобще не може да се отрече. И те си го заслужаваха. Разбира на всека крачка меродия бега, нали? Да си го казваме. Но медиите изработиха през последните 8 години един такъв начин на работа. Не говоря за мой вестник, нали, 19 минути, говоря за медиите като цяло, да скачат срещу по-слабите. Те скачат срещу кметове, срещу министри, коалиционни партньори и така нататък, но никога не им правят впечатление други неща. Един пример за успешен министър на ГЕРБ, това безспорно е Красен Кралев, министър на спорта. Пример за много неуспешен е министър на туризма. Сега ние имаме прекрасни числа за туризма. Обаче, в същото време всички най-престижни хотели в България в момента са на тезгяха. Е как туризма е в разцвет, нали? А пък хотелите се продават и то най-хубите хотели в момента се продават. Освен това, министъра, който беше на туризма Ангелкова, е водач на листата в София област. Тя не забеляза ли решението за Копривщица на Общинския съвет в Копривщица, доминиран от ГЕРБ и така политици близки? ГЕРБ обаче трябва да им се признае, веднага реагираха и наказаха своите там съветници. Поне най-демократичния начин, да. Защото местната власт се води, доколкото аз знам, независима. Бойко Борисов демокрация няма при него, то тип буквалния. А вие казвате така. Той и Румяна Бачварова сега ще е вкара така в парламента, и Цецка ще е вкара, дето я оставите извън. Да. Така че крайно време е политиците да забравят, че да не мисля
гласуват всеки ден за 1 април и да бъдат. Аз пък искам да кажа една препоръка на червената партия. Писна ми от техните пленуми. Всека седмица пленуме. Те за тех. Това е остатък от Тодор Живков. Не. Това е неизтребимо. Демокрацията е управление демокрация? Чрез дискусия. Това е параван за демокрация. Това е световното разбиране. Ама как може... Демокрацията е управление го по чрез дискусия. Начин, значи като... нещата трябва да се обсъдят. Господин Попов, като чуеме, ние в старото поколение, като чуеме пленум и ни настроихме косите. Като ги помна ония ломски ямки, като ги помна какви глупости се говориха на времето. И си предлагам да смените думата. Аз нищо не господин господин Солаков, нищо старо не се забравя, нищо ново не се научава. Ама не, това е някаква, те се крият като в пашкул в пленум. Ако нещо се скарат, другари в пленум, можете утре в пленум. Чакайте, бе, дайте малко по-самостоятелност на хората. И 100% подкрепа. Да, имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало, добър ден. Слушаме ви, казвайте. Искам да взема отношение по повод на реформаторите. Да, кажете. С голям плам там се защитават. Искам да попитам господина, който е до вас. Знае ли, че на реформаторите им казваха деформатори и хората им се подиграваха? Искам да попитам, редно ли е 23 или 22 човека да вземат 8 министерства? А освен това, навсякъде наистина имаше провал. Какви са тези пръстови отпечатъци, господине? Това и в Африка може би само го има. Те не въведоха здравните книжки, а електронните здравни книжки, ами пръстови отпечатъци. Ами в Министерството на просветата, откъде на къде ще забраняват ние да останем учениците до четвърти клас? Значи и дебилни, и всякакви ще преминават, защото били хиперактивни. Не махнаха делегирания бюджет. Изобщо, мисля, че много правилно отидоха в канализацията. Добре, госпожо, за съжаление, господин Димитров, ще отговорите ли нещо? Да, ще отговоря. Значи, кратко, пламенно, да. Пламенно не ги защитавам. Няма как да ги защитавам пламенно. То се видя... Тя посочи кон... да. Дайте да говорим конкретно. Да, нали? То се видя и на изборите. Да, наистина. Човека, който много тук, дори го защитавахме ние тук в телевизия СКАТ, господин Москов, който с тия ваксини, като се беше запънал и крайна сметка, този па министър Кралев, дето вие го защитавате, той пък отвори тук терен за да ни купуват турските тия фирми, да ни изкупат тук стадион. Ма смятате, че е той? Ами кой? Аз го чух как той защитава яростно това да дадеме на Коза, каква беше гаранти Коза да й дадеме терена. Да, ама от няколко години няма там движение. Ами няма, защото скочиха тук да рекажа кой. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Добър ден. Заповядайте. Добър ден на вашите гости. Обеждам се от Лондон. Искам да кажа, че виновниците за състоянието на държавата до този момент са олигарците и кръпците. Моето предложение е всички офшорни компании, които работят на територията на страната и не плащат никакви данъци, да бъдат изхвърлени. Това, между другото, е много точно предложение. И ще спре икономиката. Ама да, казват тук, че кръците няма как да си вкарат парите, господине. Да. Ние разчитаме на крадените пари да се върнат. Ема трябва да ни ги изнасят. Ние ще... А вие от Лондон ще си върнете ли парите тук, за да можем да затворим офшорките? Разбира се, всичките мои... Айде, тук ще отворим. Аз между другото си спомням, вие ми давате една идея. На времето имаше един турски премиер Ербакан, който за да привлече парите на нашите имигранти там, беше отворил един страхотен лихвен процент за Държавната банка и всички дойдоха пари там. Една идея давам, дано, благодаря ви, дано се възприеме. Тоест пълна гаранция на влоговете и с една приятна лихва. Тогава той даде 10/100 и всички гастарбайтери от Герм. Представете ли си колко много пари събра турската хазна, която беше съвсем оголяла? Ма не, те и Италия имаха някакво такова предложение. Това беше предшественика на Ердоган, неговия учител. Сети се бе този човек, сети се. Това е една стара османска традиция. Когато оберат хазната, почват талаверите, за да приберат на богатите хора парите, обаче ни им ги крадат, защото да тук ги върнат. И дадоха им 10/100 лихва. Вие знаете ли какво е 10/100 да ти дадат и ти да сложиш 1 000 000 там вложен пари? След това се отмени, разбира се, когато се стабилизира икономиката, но държавна гаранция, не така банка частна, която да фалира. Тук трябва да се работи с нестандартни неща, затова казвам, че... Да, но нестандартните неща са точно непопулярните неща. И ако не правиш нищо, тогава си много харесван. Добре. Защото ако тръгнеш да предприемаш някакви действия... Добре, имаме една анкета, за да видим какво мислят нашите граждани по отношение на изборите. Ако обичате анкетата, която
Кой защо е срещу широката коалиция, която ще стабилизира държавата, ако имаме... Кой защо според вас е против предложението на патриотите за съставянето на широка коалиция за стабилна България? Ми тези, които не мислят за България. На първо место БСП, поред мене, защото те имат съвсем отделна стара си, като мене, така позиция, с която не се променя. Въпреки, че се опитват да се променят от комунисти на социалисти, все едно и също. Така ми с вас. Симеонов предложи, но другите са категорични. И от ГЕРБ, и от другата страна са категорични, че не желая такова. Несъвместими програми и така нататък. Не мога да ви кажа, че това въобще не ме интересува. Вие не следите? Не. Новини си гледам, а си гледам само така колко за обща култура. А кои, какви са, що са? Кой е против ли? Да. Е, тия мангали са против. Защо? Ами що? Защото са с Ахмед Доган, Бойко Борисов и Исия, така и така. Айде, нема чак толкова снимайте, защото аз много не струвам. Защо? Защото ще има кирка и лопата, казарма. Ние на времето сме ги кръстили и пак ще ги кръстим. ГУСВ. Знаеш какво е ГУСВ? Главно управление на специални войски, моите момче. То е създадено 20 година. Главно управление на строителни войски. За ДПСВ строителство и основание. Първата бомба на Бунов тунела, когато гръдна. Те къде бяха тие? А управниците никъде бяха. Толкова дълги години не е изчистено имиджа и лошите отношения между хора, които са за БСП и други, които са против, предвид миналото. И мисля, че Европейския съюз, доколкото знам. Така сметам, доколкото подразбрах, че те са говорили с Бойко Борисов, че не им трябват в правителството заради това, че до година ще бъдем председатели на това. Не искат да имат работа с тях. Защо така, не знам. Тези, които искат едностранна политика западна. Или те са против. Защото патриотите са равнопоставено между Русия и Запада, което е в интерес на България, това да се приеме, независимо къде членуваш. Не е ли нещо, което е против интереса на България, не бива да се приема. Как, кой, защо? Тия, които не искат да живее добре. Патриотите за мен са най-стабилните от последните 27-8 години. Това е партията, на която трябва наистина да и се доверим, да и вярваме и така нататък. Те направиха там за едни мораси да не са сега в гръцки затвори и какво ли не, и такива работи обществени. Много съм доволен от Валерия Симеонов. Много. Той мъж за мен е новият Левски. Това е. Може да ви се вижда смешно, но не виждам друг, който да се грижи толкова като истински българин патриот за народа и държавата. Така, уважаеми зрители, имаме зрител. Добър ден, заповядайте, ало. Да, вие сте на ефира, спрете звука на телевизора. Ало. Да, чувам ви, кажете, но спрете звука. Искам да говоря с вас. Първо... Спрете звука, бе, чувате ли ме? Аз го спрях звука, ето, моля ви. Е, как ще го спрели? Не се ли чувате там? Сериозно да говоря с вас. Добре, говорете. Айде, ще ви изслушаме с... Слушам ви, кажете. Първо, изборите бяха спечелени от Цветанов. И ще ви обясня как. Първите 10 дена Цветанов не присъстваше на ходенето из провинцията и в агитките. Той купи всички цигани. И след това той не ходи там. Атаманите викаше при себе си, връчва им турбите с парите и тръгваха. Второто, което е. Това го запомнете от мене. Не съм съгласен с голяма част от вашето водене и вашите изказвания, които правите.
защото имате много грешни представи или не искате да ги имате. Например, ще ви дам един пример. На времето прибръсния комунизъм, 1 километър магистрала се строеше за 1 милион. Чувате ли, господин Сова? Ама други пари бяха тогава, не ги сравнявайте. Положително. Тогава бяха пари консерви, както и да продължавайте. Вие извинявайте, а сега се строи за 18 милиона. Ама се строи. Добре, господин, разбрах ви, строи се, краде се, това никой не го спорва. Чакайте, аз какво съм казал, че тогава не се е строил. Тогава беше един робски труд, аз съм бил бригадир. Как не има да строиш ефтино, като всички ти работиха без пари? Студентите ходехме с количките, идваха трудоваци, идваха там речени, държаха, другари, партията, Хаим Боаз. Как не има да е ефтино? Ефтино беше, имаше ентусиазъм, верно е. Имаше желание да се смени системата, но какво да им ги обяснявам ти, Рад? Кажете, господин. Старите рефлекси са на лице, обаче. Да. Два дни след изборите вдигат цените. Нали? Аз малък бях по време на соца, но нали си спомням, че преди избори, преди конгрес имаше някакъв... Имаше намаление. Отпускане, намаление след имаше. Което веднага се... И така, изчакаха да минат изборите и след като задържаха 2 години цените... Изведнъж се получиха скокове. Той сега е така, де, какво ще ми говорите? Да, само че това е част от един много голям проблем. Проблема е следния, че поради факта, че се прави турски поток, след 2 години ние няма да може да взимаме транзитни такси, а отделно ще имаме увеличение и на това, че турците ще ни сложат горница за газа, който ни... И оставете турците. Ние ще изпрат европейските фондове. Сега с 30% това. Скача и виждате какво става. Отделно и студената вода, разбира се, използва случая, за да се да мине между капките, ако позволите шегата. Не знам точно как си представят, че ще живеят, особено пенсионерите, при тези условия. 23% вдигане на топлата вода и парното. Имаме ли видео за поскъпването, режисьора? Пуснете, ако обичате. 18% на студената вода, това е шок. Природният газ да поскъпне с близо 30%. Това обсъди Комисията за енергийно и водно регулиране. Ако това се случи, цената на парното и топлата вода ще скочи драстично между 18% и 38% за цялата страна. По време на 3-месечните корекции, които се извършват, ние нямаме друг механизъм, освен да отразяваме промяната на цената. В случая, промяната на цената на природния газ в съответно цената на топлината и на високоефективната електрическа енергия. Най-скъпо остава парното в Велико Търново и затова предвижданото за там поскъпване е с около 18%. За столичната топлофикация близо 23%, в Пловдив с почти 22%, в Бургас близо 26%. По думите на Иван Иванов, тази цена по отношение на отоплението реално няма да бъде активна, защото решението ще бъде взето през месец април извън отоплителния сезон. Имам сериозни надежди, че нещата ще се променят до началото на следващия отоплителен сезон. Първо, защото сигурно ще имаме ясен срок, който ще ни бъде даден за предоговаряне на договорните условия с Газпром и примахване на тези клаузи, които правят зависима цената на природния газ от петролните деривати мазут и газел. И на второ място, защото от 7-8 март насам с около 5 долара твърдо намаля цената на петрола, както намаля и курса на долара. На въпрос имат ли основания работодателите да вдигнат цените на стоките поради повишаването на цената на природния газ, той заяви, че не, защото в еднаква степен трябвало да имат основания да намалят цените, когато КЕВР е намалила цената на природния газ 61%, два пъти повече, отколкото е повишението сега. А от къщи, като тръгвах насам, ми казаха, че ако не поставя въпроса за премахване лиценза на Софийска вода, да не се връщам у дома. И аз сега го поставям. Крайно време хората са възмутени при такъв язовир, редовно пълен, не е като по времето на едни кметове да ни им съобщаваме едната, когато крадеха и водата, те тогава и с това се занимаваха. Нью-Йорк, този огромен световен град, водата е безплатно. Ние... Тук се чудиме как да унищожиме това население и не стига, че водата не е качествена, ми искаме да вземем и последната риза. Крайно време лиценза да бъде
премахнат, независимо какви да бъдат там неустойките. Не знам, бизнесът ще каже, защото бизнесът ще пострада пръв. Преди да ни дигне цените на нас, кратичко. Не, бизнесът ще пострада от дигането цената на газа, да. Който се очаква с 30%. Газ, ток, той тока, да, който влачи, ще повлече пък тока, топлата вода, студената вода. И всички ще вас пак. Също да. Чух сутринта, че студената вода в София ще поскъпне от 1,80. Ами как мога 38% на 100, бе? Да. Това е ужас, бе. Това е някой шоково поскъпване. И то ни каза, че след 5 години ще стане двойно. А тия французи и англичани, на които си преместваха там лиценза и си го препродаваха, никой не им държи сметка. Никой не държи сметка, че... Не, всъщност... не държат сметка за какви разходи се включват в тази себестойност. А така, особено за тока. Е големия проблем, ние да. Не искаме, продаваме ефтиния ток от Козлодуй навънка, а продаваме на населението скъпия ток от мариците и от зелените там електроцентрали. Вижте, значи ЕРП-тата... Това правителство, това трябва да направи. ЕРП-тата са едни търговци. Те купуват и препродават. Добре, господин, нещо кратичко, моля ви се, господин Попов, кратко. Какво да се направи? Както казваше другар Лени. Първо трябва да се видят действителните разходи. Не ефективните, не фактурираните, действителните разходи на тия дружества. Второ трябва да се промени статута на това, което ние наричаме... Кой да го направи? Общината играе комбина. Господин Ангел каза, че общината е комбина. Ангажимента е на парламента. Не, казвам, че е съдружник. Аз твърда, че общината е подкрепила поскъпването. Аз твърдя, че точно общината от общината поне... Вие взимате ли пари от общината? Не правете на нос, моля ви. Не взимаме пари от общината. Господин Солаков. Истината е, че общинският съвет гласува против това решение. Лечени държави от България. Така, примерно, защото общината има много велики хора. Така е. Като дойдоха тук, говориха за култура и като ги попитаха нещо, което им беше неудобно, изведнъж се нахвърлиха да ми изядат. Общината са много опасни хора. Има доста високи заплати и ги вранят с всичко. Господин Слаков, да. За двустаен апартамент 80 лева сметка за вода и ми казаха, че съм учет при положение, че никога не съм си правил, но в техния компютър било така и трябва да го платиш. А вие съгласни сте, че трябва да се отнеме лиценз? Дайте празен апартамент 612 лева сметка за вода. Така е. Трябва ли да се отнеме лиценз? Аз смятам, че крайно време... И трябва ли време... да се помисли? Добре, той е прав. Крайно попо. Време да, да ги... се анализира и да се каже кое ще е право. Ще кажа какво направиха в Букурещ. Да. В Букурещ, кметът, който беше дал концесията, го съдат или го осъдиха. Не, с това не се решава. А тамошният шеф на Софийска вода, който след това дойде в София, имаше, така го привикаха, имаше, мисля, че неприятни разговори там. Тоест, има столици, в които явно намират начин. Ама има общински съвет, той взима решенията. Общинския съвет. Ами като има го купиш, като го купиш, да, общинския съвет и гледаш Копривщица какво става. Вижте, само 23% има общинския съвет в това дружество, нали? Добре, общината според вас ще се пребори ли за бих казал, за спиране на тия повишения на цените? Ами доколкото зависи от мен и от 19 минути, определено работим, борим се Попов, за това. Вие ще се борите ли? Има едни латиноамерикански държави, където имаше цяла серия от бунтове, водни бунтове, срещу произвола на едни аналогични на нашата компания. Те са даже същите компании там, Виолин ли, Вайо, какви са тия Веолия, да. Стигнахме до истината. Да. Тоест, идеята да се държат под контрол народите, в това число и във водата, която е благо, а не е стока, тя е благо за хората, защото част, иначе не може да живее организма. Може с водка. Нали е първия пример? Моля ви се! Вижте, то се доказа, че няма картели. Ето тук от това как да... Сега да кажем две думи за... Да ми каже ли кога ще има София воден бунт? Кога? Само две години след като въведат тия цени. Защото те ги въвеждат постъпателно, с мисълта тази година толкова, до година още повече. Ама вие забравяте, оставете София, тук все пак хората имат доходи. Вие знаете ли какви са цените в Силистра... на водата. Да, там, има където стотици няма, хиляди пенсионери, там, където които няма и водни източници. Как в София има стотици хиляди пенсионери, които получават по 300 лева. Вие сте богати. Нали? Журналисти като вас ходите и твърдите, че София се дава най-високи заплати. Не, то е факт, това статистически. Това не е ли съблазнително на тия? Освен заплати има и пенсии. Стотици хиляди хора. Но трябва да ги оплашиме монополите. ЧЕС вече се дърпа и виждате ли, че иска да се маха. Господин Солаков, кога ВИК дружествата ще почнат да се събират
парите от ромските квартали. Това е, да. Тук кога ще почнат да ги събират? Ето това е част, която води до увеличаване цената на водата. Не събирането на, не събирането на парите от тези квартали, не само за които говорите. Не как само да ги съберат, бе? Кажете как да ги съберат. Съзнателна политика на фирмата. А как да ги съберат? Ами аз ще ви кажа. Нека да ви дам отговор, защото очевидно не мислим по може да има капални в ромските квартали. Така. Които да вземат пари от ромите, когато се къпат, а те да не си плащат водата на ВИК. Господин Попов, известен сте като цигански барон, познавате, ще кажете как да ги оправим тия братя роми. Аз много си Аз много им симпатизирам между нас, казвам. Не става... Тие са жизнени тарикати, по-тарикати от нас. Господин Слаков, не е етнически въпрос, а той е мошеннически. Е, хубаво да е. И става дума наистина за мошенничеса на фирмената структура. Фирмената структура не събира парите от ромските квартали, целенасочено не ги събира, след което вадят в разходите си, каза, ма вижте, тук има и изтекла вода, неотчетена вода, милиони кубици. Те съзнателно не си събират парите, съзнателно, защото трябва да се работи. Трябва да обикаляш махалата, трябва да следиш водомерите. Това не им е интересно. Кой ми е интересно да го пишат като загуби, след което тези загуби да се разпределят върху всички. Като течове. Тази е подлостта. Тя е известна поне от 15 години и тук наистина общинските добре, съвети. Добре, имаме зрител и минаваме на по-важни проблеми. Добър ден, ало! Ало, добър ден! Казвайте, слушаме ви. Много се караме. Имам един въпрос към всички вас. Аз съм за хората, не се караме. Да. Какъв ще бъде резултатът, след като се увеличат заплатите там на учители, на доктори и на други и пенсиите, като се увеличат, след като се увеличават едновременно и цените на водата, на горивата. Логичен въпрос. Нищо няма да се получи, да. Инфлация. Резултатът ще бъде 0-0. 0-0. Една жива заблуда. Да, да. Те вече видяхте ли, че повишаването на цените предхожда повишаването на заплатите? Да. Добре, благодаря. Какво ще кажете? Еми, това е логичен въпрос. Инфлация ще има, когато не е, че е 0-0. Напротив, хората ще губят, защото... 0-1 вече сме, да. Естествено, но нека да кажем много по-съществен, за съжаление, проблем. От 2010-та България трябва да започне да си решава проблема с тецовете на... 2010-та ли? Да, от 2010-та трябваше, казваш. Трябваше, да. Но през 2017-та, две седмици преди да се вземе решението окончателното на Европейския съюз, ние се сетихме, че трябва да спасим до 2020-та тецовете си. Сега, в момента от 12 000 мегавата, които ние... твърдим, че имаме мощност. Европа иска да ги затвори. 7. Да. От тия 7, които използваме, 4000 са тези тецове на въглища. Какво означава това? Като имаме предвид, че до 10-12 години и АЕЦ Козлодуй трябва да го затворим, това означава, че цените на тока сега са прекрасни в сравнение с това, което ни чака. Защото че трябва да внасяме от Турция, примерно, която в момента си строи голяма АЕЦ и от кого ли не е. Сега, само да кажем, че от момента на затварянето на малките блокове на Козлодуй 2004-2005 година до сега 6 пъти се увеличила цената на тока. За съжаление, това, което ни се очертава, е да се увеличи поне още няколко пъти в следващите години. Това хората трябва да го знаят и да изискват от следващото правителство. Ето една чудесна основа за обединяване на всички партии в коалиция. Е, затова почнахме в началото, че при толкова събрали се проблеми, нежеланието да участва в тяхното решаване, независимо на кого, било на ГЕРБ, било на БСП, е необяснимо. Вие в изборите да чухте някой да казва, че ние оставаме без енергетика? Да чухте някой да обсъжда тая тема в изборите? Обсъжда се кой какво казал сутринта и кой какво му отвърнал след обяд. Аз бих дори включил... Кой крал джанки и кой крал череш? Аз ще ви кажа нещо още по-революционно. Бих включил дори изпадналите от парламента способни хора от синия сектор, стига да са хора, които да желаят, както видяхте те по въпроса за българо-турските отношения, дадоха много правилни сигнали и във външната политика. Ако има такива хора, може да ги включим в общата комбина срещу за водите, външната заплаха. Като говорим, един от най-активните хора, които са в този сектор, за съжаление не е в актуалните партии, Любка Качакова,
тя винаги първа алармира за огромни проблеми в този сектор, който абсолютно никакво внимание за не кой сектор говорите? Водния сектор. Да. Там ние имаме огромни проблеми и хората трябва да знаят, че никой нищо не прави. Не знам по каква причина. Борят се кой ще е министър, за да разпределя поръчки. И забелязвате ли, кой... Що си я спомням от управлението на... Качакова, тя превърна Гела. Гела е беше нейното село, нали? Гела или Гела. Гела тя го превърна в атракция туристична, значи, което е хубаво. Да. Тя направи доста неща във водния сектор. Не се отнасяйте по този начин, защото аз не съм чул друг човек да поставя реалните проблеми, които има. Проблемите са огромни. Тя ги почна, когато излезе от властта. Само той ще е прав. Напомня село Бисер. И преди това. Имаше там доста концесии. Да, преди това говореше като влезе в властта, се трябва да говори. Бореше се срещу много... И като заместник министър се той бореше и срещу района, много концесии. Той познава района, не дайте, Ангелов, дайте да не даваме примери. А разхвалихте ли я достатъчно? Говоря за това, има гласове. Хубаво, сигурно е верно. Дайте да говорим по същество. Икономиката е ясно. Не можем ние тук четиримата да автоматично да я включиме на предна скорост, както се казва. По-модерно, дайте да кажем за реалните опасности пред държавата, в името на които трябва да се обединят нашите държавници сега през следващите преговори. Но да пуснем първо да не държиме зрителите. Добър ден, ало! Ало! Момент. Кажете, госпожо. Здравейте. Вие наистина казвате за водата, за тока, но си спомняте в комисията в КЕВР имаше един представител на народа, който им обеща този път яйца, но другия път камъни. Аз смятам, че рано или късно този момент ще дойде. А искам и още един въпрос да засегна. Може би господин Ангелов трябва да се включи в това. Бях поставила на едно минало предаване въпроса колко живи пенсионери в Турция получават пенсии от НОИ. Дали са актуализирани и колко още умрели получават тези пенсии? Това е нещо, което никой не може да ви каже, защото нямаме държавни органи, които да следят това нещо. Кажа интересен въпрос. Един вестник, Златна възраст, нека да го кажа. 200 милиона изтичат, не знам, майче, годишно за тези пенсионери там. А, за пенсии, което значи една шеста от пенсиите на българите. На пенсионерите. Чели сте го в 19 минути, предполагам това. Да, така е. Крайно време е Патриотичния фронт да застане точно, ама точно като човека, който партията, която наистина трябва да ги вкара в коловози и БСП и ГЕРБ. Да, ясно, госпожо, прекъсвам, защото много трудно се пробивахте. Истината е това. Между другото, кажете и вие да приключиме с зрителите. Ало, кой е на телефона? Ало, добър ден. Добър ден. Обаждам се от София, казвам се Силвана Сотирова. Искам да поставя един проблем пред обществото ни, от който са се опарили много хора, но не знам защо няма гласност. Бях осъдена от частен съдебен изпълнител за дълг към Топлофикация 1000 лева. Безропотно изплатих парите, отдържайки ми ги от заплатата, но когато проверих след това дали са изплатени, се оказа всъщност, че в Топлофикация ги няма, са прибрани в джоба на частния изпълнител и се оказа, че много хора по този начин са опарени и какво се получава всъщност. Дали наистина Топлофикация осъжда гражданите на страната и си прибира парите, или това е една мафиотска верига, при която частните изпълнители просто си подбират длъжници, осъждат ги, а парите се прибират от тях. Между другото, това е хубава тема за нашите репортери, дано са ни чули тук. Това разследване е много великолепно. Ако наистина се окаже, че и там вече имаме такава мафия, опасност вече дебна от всякъде. Естествено е. Да, слушаме ви, кажете. Естествено, тъй като сигнала, който подадах в икономическа полиция, е прехвърлен вече към прокуратурата, но искам да поставя и друг проблем. До кога ние гражданите в тази страна ще тичаме и ще си търсим по този начин правата и ще вършим работата на полицаи, на съдии и така нататък? Не би ли трябвало от икономическа полиция писмено да ми отговорят и да ми дадат сигнал какво се случва по случая? Абсолютно сте права, госпожо. Да, тема, която би трябвало според мен да бъде разследвана. Господин
Попов четох нещо така окуражаващо. Главният прокурор на България, господин Цацаров, се изказал във връзка с имамите, които тук най-после загряха тези висши съдебни там наши представители и прокуратурата, че трябва да се направи нещо във връзка с свободното шаране на имамите, така наречените имами. Говоря го това във връзка с особено актуалната обстановка, която настана у нас след последните избори, след атаката, буквалната атака на югоизточната ни съседка към националната, бих казал, сигурност на България. Атака, която се пренесе на наш терен и се наложи България да се отбранява на собствен терен срещу незаконни действия на една резидентура турска, която използва едни нещастни хора за собствените си цели. Вашия кратък коментар на станалото по границите и на страшно конфузния случай сега, когато тези горки хорица не успяха да вкарат една противодържавна партия, им отказват дори да ги връщат назад рейсовете, плащат. Представете си каколко нарушения има законови. Обещават им да внесат 20 кила месо незаконно от България, т.е. кой на митницата щеше да освобождава това месо? Кой щеше да ги лишава от митнически там носове? Защо мълчеше държавата и сега чак се сети прокуратурата? За това е явно нарушение по всички линии на националната ни сигурност. Господин Солаков, отговорът ми по-кратък от вашия въпрос не трябва да бъде и може да бъде също толкова дълъг. Да ми карайте как да видиме. Мисля три неща. Мисля, че... Какво трябва да им се каже? Това трябва да им се каже. След тези избори е нужен много сериозен разговор в българското общество от отговорните политически сили за това, че не може тази практика на такова едно преминаване през границата екскурзионно да продължава по този начин. Мисля, че ние трябва да искаме в самата Република Турция да има постоянни избирателни списъци, там да се влиза проверени хора, които действително са били някакси граждани на страната и не са изгубили гражданството си, защото според мен влизат хора, които са изгубили вече гражданството си. Да спрат тия сплашвания за 50, 100, 200, 300 хиляди души, дето ще дойдат, когато се редуцира всичко това нещо до едно ядро, което са хора, които държат на някаква връзка с страната веднъж. Второ, мисля, че трябва да се поддържа наложената доста отдавна веднъж концепция, още 90-те години, че извън България се гласува преди всичко в дипломатическите мисии. Това е правилно. Вие представяте, че хубаво се говори така. Да, аз, тъй като съм бил в тия дипломатически мисии, ще ви кажа какво представляват. Те представляват 2-3 залички. Вие представяте ли си тия 100 хиляди души обградили консулството ми, те ще го запалят. Вие знаете ли в каква обстановка е там? Може защо да, трябва да се гласува? Може да наемете зала, друга, ако е толкова въпроса, но върху залата трябва да се вее българското флагче. Дори с оглед на... Да, добре, да е ясно, теоретично е... Гласува, ще се гласува на територията на България. Така. Не в физическия, в юридическия смисъл на думата. Това е решението. Еми не могат да се гласуват. Казват, затваряме и какво бият ги там дипломатите ги, като в ония иранското посолство. Се крият. Не, там историята. Ема вие чакайте сега. Вие си говорите като на плено. Тук е една група пленомаджи и само си приказвате. Много уважавам. Ами говорете с професионалист. Аз съм бил в секция. Вие знаете ли кой е секция в Бурса? Аз съм бил даже шеф на секция. Ами започват от сутринта да пристигат хора с фалшиви бележки. Знаете ли кой им ги е дал? Българското консулство в Истанбул. Защо им ги дава? Защото в него има депесарски синове и дъщери, внедрени там консули. Вие знаете ли каква е нашата система във вашето место? Дайте да проверим тия хора, които са дали фалшиви бележки. И тия идват на мене да ми на краставичар да ми пробутват краставици, като казват, че паспортите им не са в момента са в процедура на смяна, идват със служебни бележки, че имат такива паспорти. Добре, че аз съм поискал специмен, т.е. истинския подпис на консул и се оказа, че те са си ги подписвали. Никакъв значи, консул. Става дума за престъпление. Това е пълно сфалшименто там. Става дума за престъпление това. Обаждам се на другаря Румен Петков, ваш лидер тогава, оттам и му казвам, другаря Петков, така и така, нарушаване, да спираме ли? Няма такова нещо. Как я? Той се беше прегърнал с тая госпожа Емелетем. Топлиха там някакви отношения. Еми как искате? Държавата не, се разрушаваше. Не сме в момента са партийци. Държавата Петков, етапно се разрушаваше и то Петков са излиза и говори глупости пак. Господин Солаков, имам новина за моля ви се. Която воля дори няма, господин Желев не знае. По случайно се видях с Надежда Михайлова. Тук ли още той е? Твой човек бе? Тук е.
Искам да ви кажа, че нейното... Нейнски, извинявайте. За хубавото Наде става дума, нали? Да. Дето казваше журналиста голем кокъл. Сега, понеже стана въпрос и за изборите, и за Ердоган, искам да ви кажа, че тя, противно на очакванията, има доста реалистично мнение за Ердоган. От кога? От кога? Вероятно, от както вие знаете ли какво каза тя в ефир? Момент. Вие знаете ли какво каза в ефир тя в деня на преврата? Вечерта на преврата. Тя беше на някакъв курорт и каза, така ли? Ами ние го чакахме тук, господин Ердоган, да дойде тук, някакъв лайнс клуб. Тя горката отива да си живее по курорти, не знаеше дори, че има преврат. Кажете се пак. Не коментирам какво мисли това, сега по коментирам, че нейното мнение ми се стори доста реалистично за Ердоган, което ми направи много приятно впечатление. Добре. Казвам го, за да знаете. А връща ли се или остава? За сега е тук. За сега е тук и си гледа внучето. Всички тук имат друго отношение към Ердоган. За сега е тук и си гледа внучето. Но в интерес на истината трябва да го кажем. Шегата на страна, но господин Попов ще го пратиме да поработи малко в Турция. Аз искам да дам такова предложение. Имам връзки, господин Попов, ако се навиете, по въпроса за емиграцията. Това ще ви бъде страхотна школа да видите как стават тия работи там. Като дорът Стопана, като дорът с вестника, който са вече го публикували, като се появи на местният телевизионен канал, се появи Ахмед Хюсеин тук от ДПС и почва да псува България. И какво ще направите? Може ли да затворите секцията? Би трябвало да можете. Ама другаря Петков Румен не даде. Кажете ми как да я правиме тази работа. Вие там очевидно имате някаква по-лична. Не, аз просто се обадих. Аз бях пратеник на БСП-то тогава. Обадих се другарю Петков, защото те ни бяха командировали. Една голяма група всичко специалисти. Всичко си казахте. Те са взели специалисти по турски език и ги пращат в секциите, за да следят за правилното... Господин Соловков, просто сега е трябва да ви назначат да отговаряте за тия секции и тогава... Не искам аз да отговарям, вие ще отговаряте, защото вие сте за затвора, защото е тази дебела книга, след малко ще кажете какво пише. Господин Соловков, а какво ще правим с необразованите роми, които гласуват? Също и определят съдбата ни в нашата държава. Вие сте абсолютно прав. Какво ще когато правим казваме, когато казваме, оние са длъжни да знаят български и не трябва да идват шефове от партии, защо пускаме от НЕП да идват тук? Защо пускаме Европа да ни дава къл, кои партии да участват? Тоест, за Турция може да говорим едно, за Европа не мога да говорим. Верно, че Турция не е в Европа, не мога да кажа някой нюанс, но ако сте национално отговорен политик, няма да пускате нито от изток, нито от запад да ви давате къл. За това става въпрос. А за ромите, какво ще ги правим? Аз пак казвам, те с водата не мога да ги оправим, вие искате да ги оправим с избирателите. Ама трябва да предприемем нещо. Воля трябва, за да се променят нещата. Ами те са грамотни, бе. Нали има пари, милиони отстекоха. Господин Попов беше в такива програми. Господин Попов, колко милиарда... Критикувах такива програми. Добре, да. Кажете какво става с ромите. Значи последния... Ето, въпрос. Последният мандат на ГЕРБ... По линия на еврофондовете бяха освоени около 26 или 29 милиона лева, за да доограмотят тези роми, които така или иначе са разминали с българското образование. Задължението да ходиш на училище в България е в конституционно задължение. Не са толкова много държавите в нашия свят, което има такова задължение. Ние имаме. То е правилно, принципно и отговорността на Министерството на образованието, например, е да изпълни това конституционно задължение. Българските деца да знаят говоримо и писмено български език. Нищо подобно не седи в дневния ред на министерството. Сега, 29 милиона изхарчени, ощетоводени, фактурирани, както сега с прибраните комисионни. Изядени изпити. А какво правим с деца раждат деца? Нали? Пак и за това ще, нали? И за това ще говорим. Нека за образование да си кажем пет приказки. Значи, докато на българското общество не му бъде обяснено ясно, че образователните институции, училищата нямат право да бягат от този въпрос. Нямат право да се крият, да се услушат, да ги помързява, ние наистина ще бъде много тежка ситуация. Да кажете, че там българския ром не можел да прочете бюлетината, ами кой му е бил учителя? Кой е бил директора на училището? Какво е правило там местното образователно трябва началство? Трябва да затворим всички учители тогава и всички училища. Не, защото цялата ромска махала са неграмотни, да ви кажа. Значи ще се работи за ограмотяването им. Да, въпреки, че пак казвам, ощетоводени са парите. Ощетоводени са парите за... Ние говорим пак теоретично. Не, практически. На Ердоган Европа набива канчето и казва, ти ако не правиш това, няма да те приемем. Той казва директно, че не иска да влезе, ние му викаме, няма да те приемем.
Ромите не искат да стават грамотни, ние на йог насила ще ги грамотяваме. Те се чувстват неграмотни по-добре, защото взимат пари, тарикатски номера крадат по пазарите. На всичките пазари на сергиите продават ромите. Не са толкова бедни хора. Да. Вие какво си мислите? В интерес на обществото е да няма неграмотни. Така че ромите са си една прислойка, която не се е преборила световната общественост, а ние ще се пребориме. Ние единственото ни спасение с ромите да си живееме братски. Аз винаги съм го казвал. Те са с чувство за хумор, някой от тях, хора на музиката, ама да им се отпуснат. Ама ние си живееме братски, няма избор. Сели кварталчета, аз бих им отпуснал с малки кръчмички с музика и там да водиме туристи. Това им е живота, да каруците да раз, там да раз, конете да ги раз положат, да стават. В Турция са го решили това въпрос, бе. Направили са цели квартали, ромите цъфтат, пеят, танцуват, по-нисък лиценз за алкохол. Там да пробутват оне фалшивия алкохол, дето го пробутват и да раждат, и да раждат все повече деца. Абе сега за децата няма. Ще... За децата няма. Не, не, това ще ги удариме, това си е доказано. За децата няма. А, техните индийски братовчери, например, връзничета, да, на младежка възраст, ми, гледаме... цяла Западна Европа са на първите места в информатика. Индия. А каза, те са... Са, има директор. Са, дайте, нашите индийци не са индийците. Добър ден, кой на телефона? А, господин Солаков, Илинска съм. Кажете Илинска. Един момент само. Един момент. Да. Така. Днеска вие бяхте в всичките въпроси страхотно, логично, точно вие... Абе, ще помисля, че ви плаща нещо, не, да. Не, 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 не. Не чувства има, тук чувства има. Вижте какво. Коментари, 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 обаче трябва обективно да се види кое е възможното, кое не. И те да бяхте страхотно, но във всеки въпрос бяхте точен. До вас, който е бизнесмена, говори се това, че бизнеса и т.н. Откъде знаем ние кой бизнес е печелив? Знаете ли колко хора са образували бизнес, обаче са в загуба? После за самите пенсионери, стига с тези коментари. Какво е това увеличение колко на 100-10 лева? Ами то няма да се платят само хартиите, дето ще пишат най-различни там. Госпожо Илинска, вие не сте слушали... Истаков. Ало, чуйте ме за момент. Не сте чули, не сте чули другаря Борисов какво каза. Такива пенсионери като мене дори ще гласуваме вече само. Той каза, че вече 100 лева ще дава на Великден и на Коледа, независимо каква пенсия. И вие ще взимате по 100 лева вече. Гавра, гавра, 100 лева, гавра! Господин Солаков, само ме чуйте. Да. Ние, пенсионерите, работихме именно, вие го много добре казвахте всичко, което коментирахте. Ние работихме с минимални заплатки, защото трябваше да строиме. София беше до Орлов мост. В цяла България това училища, тук примерно казвам, младо живее, училища, детски градини, поликлиники, болници, тези комплекси тук, тези гета ги наричаше мой колега, канализации, тревни площи, всичко се продава сега, а ние именно това е наше... Ясно, госпожо Линска, изключвам, защото няма време, ясно, понесохте най-големата тежест вие, верно е. По едно време дори се копаеше и плавателен канал, добре, че не го изкопаха. Се чудиме кой ще е да плаща водата сега. Нали знаете, че всичко е вода. Дайте сега вече отиваме към края. До Георгиев ден казаха трето правителство на Борисов готово. Според вас какво ще се случи? Господин Попов, как го виждате новото правителство и какви трябва да бъдат кардиналните една-две задачи на първите месеци? Като махнете този клише за председателството европейското, че не мога да го търпа вече. Тия пари да ще изтекат в канализацията. Не само Словакия си направи избори по време на председателството. Кажете, айде този път на председателството да отделим по-малко внимание. Да, да. Кажете. Съгласен съм по-малко да отделим на председателството. Мисля следното. Мисля, че дневният ред на сегашното предстоящо правителство, дали ще бъде само на ГЕРБ или с друга партия, не ми е толкова важен въпроса, е повече в нашата програма написан, ако иска да успее.
Ако не иска да успее, тогава да следва по тия схеми, които ги играха по 6 години. Няма ли да има принос Българската социалистическа партия върху някой в парламента, говоря вече, не в правителствен мащаб, върху някои закони, които бързо да спрат тази изборен туризъм, да спрат тази гавра на съседната държава към нас? Ще помогне ли госпожа Нинова, а не да се направи на разсеяна, когато започне да се обсъжда нови избирателен кодекс? Пропускам, както се каза, междуметието, което направихте. Ще кажа следното. Да, аз лично съм за усъвършенстване на изборния кодекс и съм за това да се ограничи възможността на хора, които така или иначе не принадлежат към българската национална общност. Ето, обединяваме се върху някакво... И слушайте едно изречение. Да, казвам, чудбе. Говорете да. По-бързо. Не е нужно. Да. Говори се пред телевизията с нормална скорост. Значи нужно е да се гарантира, че в българските избори участват действително български граждани. Добре, господин Ангелов, кои са основните китове, върху които трябва да стъпат и правителството, и опозицията, поне на първо време? Ами, ако са умни, ще избират този път не партийци, а експерти. Мисля, че за патриотите това е огромен шанс да покажат, че имат и бъдещ потенциал, защото това ще е голям проблем за участващите в това правителство, защото може да се окаже камикадзе. Друго, което обаче искам да кажа, понеже знам, че господин Борисов, който ще го конструира, се влече от тая тематика, правителството ще бъде направено в условията на едновременно ретрограден Меркурий, но и ретроградна Венера, ретрограден Юпитер, Сатурн и Плутон. Цялото небе е ретроградно, не знам как ще станат добре неща. Вие минавате на мистична линия. Господина Димитров. Аз ще бъда кратък. Откъде трябва не, кратък. Кажете, но аз ще ви питам нещо друго. Да, откъде трябва да започне новото правителство? Проблемите са същите, каквито бяха в предходното правителство. Значи, съдебна реформа, борба с организираната престъпност, образование, здравеопазване. Това са основните проблеми, около които трябва да се обедини това Народно събрание, да изработи една добра програма и да почне наистина да работи в тази посока. Между другото, някои анализатори наричат новото мнозинство нещо като дясноцентричен или центро. Не мога да ви разберете. Дясно-консервативно. Консервативно. Аз, между другото, не смятам, че патриотите влизат в този диапазон. А смятате ли вие, защото има една интересна идея, че всъщност патриотите вече лека по лека като някакъв питон поглъщат десницата? Нещо, което го твърдат някои, които не доброжелатели, които искат пак да кажат, че патриотите са някакви хищни птици. Аз не мисля, че патриотите поглъщат десницата. Това, което наблюдавах в цялата позиции, кампания, да. В цялата кампания, да ви кажа, много десни избиратели гласуваха именно за ГЕРБ, за да не се загубят гласа и да не отиде така в някаква друга насока. Така че в тази посока ГЕРБ трябва да благодарят на реформаторския блок, че доста гласове отидаха при тях, нали? Но не мисля, че патриотите са тези. А мислите ли, че останалите извън парламента десни сили ще допренесат с нещо, независимо, че вече не са така активни политически? Не, аз съм убеден, че ще допренесат. Ще има ли някакво обединение, в смисъл поне на думи сега на първо време? Ако и този път разума ни наделее, мисля, че дясното така... Много, много дясно, много лошо. Вече се заговори малко, пак цинично звучи. Как ще ви изфърлят от разни централи, как ще закрият прословутата Раковски 134. Ами вижте, значи това са мисли преди изборите, че може и да се случи, нали? Но като не смятате мисли, ли, че трябва да бъде оставено като паметник на синята идея? Поне да има някакъв паметник. Не мислиме за вечността. Това е в кръга на майтапа, че трябва да бъде паметник. Как бе, това са точно 20 години след като дойдоха на власт завинаги, както каза другаря Костов, беше 97, тия месеци беше, нали? Помните? Изведнъж изчезна тая, като мит. Като не, аз не мисля, че е изчезнал. И аз отново твърда, че комунистическата тайна агентура отново е на власт, господин Попов. Не се усмихвайте. Не се усмихвам, смея се. Добре, благодаря ви, уважаеми гости, уважаеми зрители, благодаря и на вас. Утре в 10:30 ви чакам в Фронтал.